Здравейте, това е предполагаемия път на Емо, който махалото ни посочи. Както виждате, почваме от неделя. Това ми е първата локация след изчезването на Емо, тя е близо до ранчото. В сряда имам локация в Пърлева махала. През Пърлева махала маршрута минава през Радева махала по черните пътища. Стига до локация номер 3, която мисля, че я дадох във вторник, след локацията на Иберин, който пък даде номер 4 в понеделник. Оттам пътя продължава покрай релсите между реката. Стигаме до локация номер 5 във вторник на Иберин, на която аз бях, но нямаше нищо, за съжаление. В сряда имаме локация номер 6, която също бях там няколко минути след като ми даде локацията, но нямаше нищо. В сряда вечерта имаме локация номер 7. Както виждате, пътя минава покрай нея. Оттам черния път продължава надолу. Локация номер 8, която хождахме в петък с Ангел, Аспарух, Алина и Иван. Нямаше нищо. Тя е дадена в четвъртък. Пак виждате, горе-долу е близо до пътя. Предполагаемия маршрут. И накрая стигаме локация 9 в язовир Бощак.